Ама не съм ли права? Да, Не да. съм ли права? Ами Просто то- аз казах и на Борислава! Че мозъка ли си изгуби, бе? Да дойдем да го потърсим. И викам направо, а пак Жоро от 8 етаж, моля ти се отшъл оня ден при Кирчето. И тая Кира, моля ти се, важна, Само да се посмяла. Само да си посмяла. И сега Кира и Жоро се оказва, че са любовни. Да, да. Представяш ли си? А пък жена му на... Какво казах, бе? А как? Няма как. И само ти последно да ти... Аз какво казах, бе? Аз какво казах, бе? Я не,